Страхотна идея! Искам да стана доктор, но не какъв да е! Моля те, Блоб, уморен съм! Ще лекувам, като предписвам храна! Блоб? Измислих си име! Дейвид Каламари! Доктор Дейвид Каламари! Не знам как ще издържа този епизод! Добре дошли в моя кабинет! Дори на пръв поглед мога да кажа, че сте извънземно с много проблеми. Моля те, не започвай, Блоб. Експертното мнение ми подсказва, че единственото спасение за вас е този аржентински бургер с халапеньо по обед на гладно и Кобе бургер вечер на гладно. А дали се покриват по здравна каса? Покриват се по гладна каса. Предписвам ти тези сирена към бургера. Сиренето Уенслидейл е с червени боровинки и лекува остра липса на хумор, а зрелият чедър облегчава симптомите на прекомерна сериозност. Здравият разум започва да ме напуска. Давам хипогладнова клетва, че доктор Дейвид Каламари ще намери лек. Няма място за притеснение. Бях на специализация в Далмация. Никога не си бил на земята. Не оспорвай авторитета ми. Там изучих тънкостите на сушеното филе и на салама. Къде е Далмация? Ами, на земята. Хърватия, Боб. Хърватия. Паметта нещо ти изневерява. Но вкусът никога. Като гледам как си се разпуснал, това пособие също не би ти се отразило зле. Движението е полезно както за човеци, така и за извънземни. Тази конструкция предлага широк набор от активности, които позволяват на невръстното земно поколение да свикне с тялото си. Има играчки, мекичко е, идеално за топка от нерви като теб. Боб, вече прекаляваш. Виж, Блип, бинокъл. Жалко, че... Нека позная. Струва ти се изключително забавно, че аз имам 69 очи и не бих могъл да използвам бинокъл само с два окуляра. Това не е смешно, Блоб. Нито Дейвид Каламари, нито лакомията ти, нито абсурдните ти съждения, нищо. Самото ти присъствие застрашава мисията ни. Предвидим и безинтересен си. Дори авторът ти се отъчи от теб. Знам, защото той ми сложи тези думи в устата. Вече си ненужен. Светещ глобус. Уви. Земляните все още вярват в нуждата от граници и разделения, предполагам вследствие от вроденото им племенно мислене. Интересното при този модел е, че освен стандартна политическа карта на Земята, глобусът свети в тъмното, визуализирайки нощното небе и земската идея за съзвездия, умилителен способ на човеците за разбиране на видяното от тях през нощта. Колко е приятно и спокойно без Глоб, нали? Качеството на анализът ми несъмнено ще нарасне експоненциално. До следващия път. Не мога да повярвам, че го казвам, но нямам търпение. Ако искаш Блоб да се върне, абонирай се за канала и не забравяй камбанката. А до следващия епизод разгледай онлайн брошурата на Lidl за още седмични предложения.